Днес Коко ще ви прочетем за глупавата мечка. Един селянин орал нивата си край гората. От гората излязла мечка. Чичо, изръмжала. Хайде да орем заедно. Може, съгласил се селянинът. Разпрегнал единия вол, впрегнал мечката и започнал да я боде с остена. Цял ден орали. На другия ден мечката предложила. Чичо, хайде да посеем жито. Да посеем, отвърнал селянинът. Посеели житото. През лятото, когато житото озряло, селянина повикал мечката от гората. Бабо Мецо, ела да си поделиме житото. Мечката дошла, разгледала житото, дълго се чудила какво да вземе и най-после отсекла. Аз ще взема долното, а ти горното. Тъй да бъде, зарядвал се селянинът. Пожънал класовете, овършал ги, напълнил 2 чувала зърно. Мечката прибрала сламата, ровила я и като не намерила нито едно зърно, въздъхнала. Излъгах се тоя път, но до лятото аз ще взема горното. Тъй да бъде, усмихнал се селянинът. Дошло второто лято. Селянинът и мечката посадили в нивата картофи. Щом заесенило, мечката прибрала стъблата на картофите, а селянина изкопал плода и напълнил 2 чувала с картофи. Пак ме излъга, кимнала мечката и се втурнала да изяде съдружника си. Но тъкмо в това време от гората се показала една лисица. Мечката си помислила: ех, че е сладко лисичето месо. Дано дойде и нея да изям. Повикай лисицата при нас, викнала тя на селянина. Кума лисо, защо не се приближиш насам? Провикнал се селянинът. Страх ме е от мечката. Мечката се вдървила и рекла. Кажи, че аз не съм мечка, а съм черен пън. Селянинът повторно се привикнал. Ела, кумичке, той нещо, дето е при мене, не е мечка. Той е черен пън. Що ме пън, мушни го в чувала. Мечката тихо проговорила. Мушни ме в чувала. Селянинът изпълнил желанието й. Ха, сега, викнала лисицата, вържи чувала с едно въже. Отгоре, върза ли го? Ха, сега гръбни секирата и удари мечката по главата. Селянинът гребнал секирата и тупа-лупа отрепал мечката. След това повел лисицата към селото и я пуснал в курника, за да си избере най-тлъстата кокошчица за награда. Ако ви е харесала приказката, прочетена от мен Пепи и моята приятелка Коко, може да гледате още приказки в нашия канал. До скоро!